Софийската опера възхити публиката на Рождественския оперен форум в Минск. Българският Зихрит спечели и овациите на престижната международна музикална критика. Още за гастрола на Софийската опера от Миглена Стойчева и Недялко Данов. Минск посрещна българите с режестут и постави на изпитание певците, пред които спеше отговорността да покажат за първи път в Беларус операта Зигфрид. Публиката очакваше българския спектакъл с огромен интерес, защото творба на Вагнер не е звучала тук от 50 години. Билетите за гостуването на Софийската опера достигнаха 100-150 евро при обичайни цени за премиерни спектакли от 10 евро. Въпреки това салонът беше препълнен. Водещи музикални критици от Беларус, Русия и Литва, директори на няколко големи европейски оперни театри също бяха сред публиката, за да чуят как българите ще изпеят Вагнер. И бяха искрени във възторга си от това, което българският спектакъл им предложи. Това е грандиозно, просто грандиозно, защото само си представям колко сложно и тежко е било да се направи този спектакъл. Това е героическа постъпка и аз се прекланям пред българското ръководство на този театър, който е създал такъв спектакъл. Гласовете звучат потресаващо. Оркестърът е толкова мек. При Вагнер има толкова медни инструменти, а общият звук е така кадифен. Това е просто фантастика. Не мога да проумея как е възможно това. Толкова естествено се случва всичко на сцената. Артистите се движат потресаващо при тези толкова тежки партии, които изпълняват. Нашите певци доказаха в Минск, че вече са класа не само в италианския репертуар. В продължение на 5 часа те не спряха да изумяват публиката си с дръжливостта и мощта на басовете си. Добро цветово и светлинно решение. Този минимализъм и лаконизъм според мен съответства на Вагнеровите архетипни образи. С една дума получихме удоволствие, защото в спектакъла го имаше и очарованието на приказката, и великолепната музика, и мощните гласове. Въобще този спектакъл има някакви космически свойства. Това е спектакъл за вечността, за избора на човек, за пътя, по който да върви. Трябва да сковем меч, да открием своята Брунхилда и всичко това се случва толкова трудно, както за българите, така и за всички останали. Затова ние, беларуската публика, сме много щастливи, че Софийската опера е за първи път на нашата сцена. Много отдавна у нас не се е играл Вагнер. Не е имало толкова силна и мощна постановка и сме много благодарни на Пламен Карталов. Безспорната звезда на вечерта беше тенорът Костадин Андреев. Той остави без думи и публиката, и критиката с убедителното си изпълнение. Наистина, това е едно голямо изпитание. И след гастрола в Япония, който беше преди един месец, сега отново сме на ринга, този път Зигфрид, където трябва да покажем нашата класа, да защитим и тук нашето ниво и се надявам и Господ е с нас, за да може да покажем това, което сме ние. Перфекционистът Пламен Карталов запази мълчание до финалните аплаузи. За него обаче най-важното беше да потвърди, че реномето на нашата оперна школа не е случайно и зад него стои непрестанният труд на цялата ни трупа. С този гастрол доказваме, че Софийската опера е символ на международния престиж на българската култура със своите постановки, със своя комплексен еквивалент на музика и театър. И това, което показват нашите певци, са, че те са драматични актьори в оперен театър. Това е за мен най-вдъхновяващото и удовлетворяващото. 15 минути след финалния дует на Зигфрид и Брунхилда публиката не спря да аплодира своите гости. Впечатлението беше толкова силно, че беларуският министър на културата покани Софийската опера на ново гостуване. Този път с целият цикъл Пръстенът на Нибелунга. И докато артистите ни преживяват емоциите от този заслужен успех, меломаните у нас вече чакат премиерата на последната част на тетралогията – Залезът на боговете.